Техеран отправи остри критики към Вашингтон, обвинявайки Съединените щати в поставянето на неразумни и едностранни условия в преговорите за прекратяване на военните действия. Говорителят на иранското външно министерство Есмаил Багаи, цитиран от Ал Джазира, заяви, че предложението на Техеран за край на конфликта и деблокиране на Ормузския проток е щедро и отговорно. Според него, Иран настоява за прекратяване на военните действия, премахване на блокадата срещу иранските пристанища и освобождаване на замразените ирански активи. По-рано Доналд Тръмп отхвърли иранския отговор, като го определи като напълно неприемлив. Междувременно цените на петрола отново тръгнаха нагоре заради опасенията от ново напрежение около Ормузския проток. Иран предупреди и европейските държави да не се включват във военни операции в региона, след като Великобритания и Франция започнаха подготовка за международна мисия за защита на корабоплаването.